Случаите на имотни измами у нас се увеличават постоянно. Масова практика е да се крадат имоти с фалшиви, пълномощни, записи на заповед и завещания. Жертвите на подобни измами са многобройни. Фалшифицират се дори съдебни определения за заличаване на възбрани над имоти или за прекратяване на дела. Потърпевши твърдят, че у нас има една много добра имотна мафия, заедно с нотариуси, адвокати, съдия-изпълнители. Тя е много страшна и не пожелавам на никого да попада в лапите на юридическата мафия. Във Варненския районен съд се проведе поредното заседание по делото за документни престъпления с подсъдим известния адвокат Пламен Луков. Обвинението срещу него е, че в края на 2007 година той е фалшифицирал документи, като се е подписвал вместо майка си, въз основа на които тя се е здобила с апетитен имот в центъра на града при публична продан. Първо започва да се повдига завесата за имотни измами, които са правени от хората, които в момента са част от тях в тази съдебна зала и други, които са извън съдебната зала. Митко Алексиев е потърпевшата страна в случая. Имотът, който той е загубил, се намира на улица Братя Шкорпил, 21. Единственото жилище на варненица било отнето по схема, в която участвали куп юристи, обясниха от обвинението. Пред журналисти Митко Алексиев разказа за начина им на действие. Чрез служител от кредитна институция и със съдействието на съдия-изпълнител се откривали граждани или малки фирми, които ползват кредит, обезпечен с атрактивен недвижим имот. Важно било длъжникът да има финансови затруднения. Участниците в престъпната схема изкупували дълга от кредитора чрез договор за цесия. Така Митко Алексиев изгубил своето жилище заради кредит от 10 000 лева, който при извършването на публичната продан той твърди, че вече бил изплатил. Схемата е проста. Чрез хора в кредитните среди, много служители има в кредитните среди, съответните лица получават информация за човек, който има малък дълг, добро обезпечение и в момента временни проблеми да се обслужва този малък дълг. Оттам нататък прави се необходимото този дълг да се изкупи чрез цесия, да бъде прехвърлен при подходящия частен съдия и изпълнител, след което да се проведат всички действия съгласно закона, но така, че в един момент делото да приключи пар екселанс, вие сте си загубили имота, дори ако си върнете дълга, какъвто е моят случай. Защото най-просто аз съм имал дело едно, не тези, по които са води тук. Просто в този период имах дребни задължения към мои партньори, да ги наречем, във връзка с бизнеса. Всички бях помолил да ме изчакат, но понякога никой не те чака. В правото са, бих казал. Това не го отричам. В един момент това дело се прехвърли при частен съдия-изпълнител. Частният съдия-изпълнител обявява имота на публична продан, но тогава още нямаше тази зала за публичните продани, слава Богу, че направиха в съда, защото всичко се правеше под масата в кантората на частния съдия-изпълнител. Частният съдия-изпълнител Любомира Данова, която в това време заедно с Пламен Луков обитаваха един етаж на Драган Цанков, 21, етаж 2, входната врата е една. През входното антре и през деловодството на частния съдия-изпълнител се влизаше в офиса на адвокат Луков, при който тогава при него работеше въпросната Десислава Енчева, която тук беше свидетел и не искаше да дава показания, тъй като срещу нея има повдигнато друго обвинение. Не повдигнато обвинение, води се до съдебно производство, ще повдигат обвинение, доколкото съм разбрал. Бидейки в тази кантора заедно, те си обменят непрекъснато информация, противоречи на закона през деловодството да минават чужди хора, а и да имат ключови служители от една кантора, от място, където се държат изпълнителните дела. Това е недопустимо. Но там това беше факт и беше така. То е документирано, който иска може да го проверява, ако иска. Само че прокуратурата все още не е проверила този факт. Защо? В далечната 2007 година нещата седяха по друг начин. Слава Богу, задухаха нови ветрове. Надявам се, че всички правоохранителни системи ще се задвижат
от една страна. Второ, ще се поочистят от хора в тях, защото лично аз като гражданин казвам така. Ние имаме нужда от силна правоохранителна система. Ние имаме нужда от почтенни хора, които да работят в нея. Да, в тази система има много почтенни хора, но за съжаление има и непочтенни. Ами хайде да видим кои са непочтенните. А каква е ролята точно на майката на адвокат Луков в цялата тази схема? Тъй като е много видно, ако адвокат Луков пряко участва в търга и си купи имота, затова подставя майка си като подставено лице, което да купи този имот. Чрез едно пълномощно и чрез една молба за надавателно предложение, които между другото са с фалшиви подписи, се прави този тръг, който участва само въпросната майка на адвокат Пламен Луков в кантората на частен съдия-изпълнител Данова. Аз оспорих първо това, защото самия имот не струва 90 000 евро. Факт е, че Елена Йоргакиева, която се явява собственик по документи на имота, го продаде в последствие за 170 000 евро. И аз питам, каква е разликата между 170 000 евро и 90 000 евро? 80 000 евро чиста печалба от бърза сделка. Освен това, те го продадоха на една фирма, която според мен си е замесена в тази работа, а сега фирмата беше го обявила за 450 000 евро. Да, твърдят, че е дупка. Да, може да е дупка за някой, но тая дупка Елена Лукова прибра 80... Елена Йоргакиева, защото Елена Лукова е жената на Пламен Луков, Елена Йоргакиева прибра 80 000 евро. 80 000 евро. А тези 90 000 евро, които казахте, че са ви ги предлагали, вие взехте ли ги? Не, аз не ги взех. Защото аз си исках имота, той ми е единствен, на мен, на цялото семейство, на децата ми и на внуците ми. Никой от тях няма никаква собственост, което означава, че всички сме на улицата. Не ги взех, защото успорвам почтенността на тази история, още повече, че аз съм си платил дълга към взискателя. Към този, който беше първоначалния и към този, който тук, за чийто процес тръгва повдигането на завеса, защото първа завесата ще се повдига, тъй като и на този изискател платих 3500 лева. Но всичко се правише с цел да се доказва, че не съм платил, за да може в едно гражданско дело, в което Елена Йоргакиева, естествено чрез човека, който е зад нея, водеше гражданско дело за това, че публичната продан не трябвало да се отменя, въпреки че работата на частния съдия-изпълнител е да събере дълговите, а не да продава имотите на длъжниците. Значи работата на частния съдия-изпълнител е да събере дълга на взискател. Това е неговата работа. Аз на взискателя платих. Тук на взискателя платих. И се питах задача, след като съм платил на всички, защо моя имот беше придобит и препродаден. Създаване на фалшиви документи, на неистински документи, документи с невярно съдържание, множество от които адвокат Луков, имитирайки подписа на майка си, чрез изпълнително дела 2071-2072, които са били при съдия изпълнител Мирай Мехмед, се домогнал, да го кажем в прав текст, домогнал до придобиването собствеността по един незаконен и престъпен начин, именно на този имот, за който говори колегата Банков, по което е повдигнато обвинение. За мен е деянието с висока степен на обществена опасност, тъй като става въпрос за лице, упражняващо юридическа професия. Именно за това и по този случай влизаме и двама прокурори, нещо не характерно за нашата прокуратура. И затова доказателствата са много като количество, много подробно са разпитвани свидетели, назначавани бяха 3 експертиза за доказване авторство на документите. Това е което в общи линии мога да кажа. Значи те са действали, първо са опитвали да издействат собствеността на имота чрез изпълнително дело при съдия изпълнител Данова, която е прекратила делото. След това са обърнали към държавното изпълнение, където е била Мирай Мехмед. Чрез цесия са включили като взискатели по делото. И след това са прехвърли отново при съдия изпълнител Данова, която уж вече го е прекратила, но след това прекратяването е отменено. И чрез множество създаване на
изпълнителни дела, на една такава амалгама от изпълнителни дела, колко да заблудят човек. На мен като юрист ми е трудно да се оправям в тази джунгла. Какво остана за човек не юрист и не специалист? Всячески и по възможен и престъпен начин да се домогнат до имота на пострадалия Митко Алексиев. А повярвайте ми, имаме данни и за други неща. То по принцип цялото действие се е движило от Пламен Луков, а неговата майка Елена Рогакева е така наречен сламен човек. Поставен човек. Че тя на повече от 100 документа не се е подписвала лично. Има документи, за които не може да се установи кой се е подписал. Защото видите къде е парадокса. Значи документите не са подписани от лицето, но поради факта, че не може да се установи кой ги е подписал, няма срещу кого да се предяви обвинение, тъй като не може да се предяви срещу вас обвинение, за това, че вие не сте се подписали на даден документ. Да, но този документ е свършил добра работа, за да вземат имота на човека от среща. При това твърде често това са единствени имоти. Защото тук става дума за това, че за съжаление трябва да вляза много по-надълбоко, защото все пак с моите скромни 57 години и като човек, който през цялото време е имал отворени очи, уши и глава на раменете си, съм следил събитията в България и преди и след 10 ноември. Процесите са жестоки. Всичко е направено по определен начин, за да обслужва определени хора. Разбира се, ставаше въпрос за големите пари, а не за дребните имоти, защото моето жилище, вашето жилище е много ценно за нас, но то не е ценно за другите. Ето адвоката на фирмата какво каза? Дребен дълг 3500 лева. Дребен дълг. Точно заради 3500 лева вие загубихте жилището си, така ли излиза? Ами може да се каже, че е точно така. Защото то е продължение на... значи, имах едно изпълнително дело тук, което е прехвърлено при госпожа Данова по мистериозен начин, тъй като едно дело, за да тръгне от изпълнителната служба към частния съдия-изпълнител, трябва да има молба от взискател. Сега да не влизам в подробности. Оттам нататък този дълг аз го платих. Но тъй като хората са наточили да го вземат този имот, защото е на центъра и има дворно място. Кажете само към кого беше този дълг? Дълга беше към един мой търговски партньор, с който имахме спорови, че колко пари му дължа. В крайна сметка тогава имах временни затруднения и бяха извадили изпълнителни. Това може да се случи на всеки. Но в последствие аз се договорих с моя взискател, платих и в крайна сметка делото беше прекратено. Понеже бяха решили, че ще го вземат този имот, защото на мен в прав текст, когато първоначално ми продадоха имота на един фиктивен търг, ми казаха, вземи тези 90 000 евро, защото в противен случай ние не само ще вземем къщата, не само ще ти приберем тези 90 000 евро, ами ще ти създадем толкова изпълнителни дела, че свят ще ти се завие. На поредното заседание в районния съд бяха разпитани 3 адвокати, свидетели, както и деловодителката на съдебния район, където са били заведени изпълнителните дела срещу длъжника. Делото беше отложено, тъй като защитата не се била запознала с новата съдебно-графологична експертиза, а вещите лица не били взели повторно сравнителен материал от адвоката Луков и майка му, както е изискал съдът на предходното заседание. Това са юристи, които много добре познават законите и понеже самите те помежду се познават, си извършват дребни сделчици, като забавяне на уведомления, невръчване на уведомления по съответния ред, без обаче да е спазен точно закона, защото ако ви няма на адреса, това трябва да бъде установено с свидетел, с 3 имена, с точен адрес и с неговия подпис. Уведомленията, които са ми връчвани, призовкаря пише, ходих на адреса сутринта в 6:30, нямаше никой. Питах фирмата, която работи долу, не са го виждали от години. Кого от фирмата? Съдия изпълнител това го приема обаче за достоверност, при което дава ход на делото. Аз съм един предприемач, като многото предприемачи в тази държава, които се опитват нещо да правят. Тъй като аз съм един обикновен предприемач, който започнал 90-та година от нищото и в крайна сметка винаги се опитвал да прави нещо. Хората, които ме познават, тъй като съм родом от този град, много хора ме познават, знаят, че съм човек, който е борбен.
Затова и тук стоя, са 4 години, изхвърлен на улицата, без нищо. Ето. Може би, ако си прегледате старите кадри, ще видите, че съм с едни и същи дрехи. Много важно. За мен е по-важно хора, които са обезверени в правоохранителната система, да се обадят, защото променят са нещата. В момента се променят нещата. И всеки, който е пострадал по подобна схема, може, ако има документите, защото в крайна сметка, лично аз винаги съм казвал, аз съм субект, мога да си мисля каквото ще ща. Обаче, когато има достатъчно документи, документите говорят. В крайна сметка, всички ние сме хора и знаем, че архивите говорят. А иначе, кой на кого казал, какво казал, как го казал, що го казал, няма никакво значение. След като делото беше отложено, подсъдимият адвокат напусна бързо залата и не пожела да отговори на нито един журналистически въпрос, а прокурорите заявиха, че имало данни и за други престъпления на Пламен Луков. Има образувано друго досъдебно производство, което вече е на финала, да приключи и така нататък. Има повдигнати обвинения също срещу адвокат Пламен Луков, Десислава Енчева. Така че нека да оставим все пак думата на съда, да си свършим работата и така. Излязоха и много други случаи, сходни на моя, където хората са същите. Схемата е същата. Имате малък дълг, почва да се търси начин как този дълг да ви го купят, после да не ви информират, после да ви приберат имота. Най-показателен е случаят на господин Каракашев, който е възпрепятстван да дойде днес тук, но можете да го търсите, на който са му отмъкнали 2 имота по същата схема, същата група, същите лица. Документите първа ще се гледат, в крайна сметка се повдигат обвинения там, където има нарушения. Очаквате ли, че ще може да си го върнете? Ами, надеждата крепи човека и последна умира. Естествено, че очаквам, защото смятам, че в нашата държава в крайна сметка ще възтържествува рано или късно правото като такова, а не правото на тези, които си купуват удобни съдии, защото това са прави, и по този начин те печелят много от делата. В крайна сметка какво се получи при мен? Аз съм платил дълговите. Завежда се едно гражданско дело. След това, на база на това, че тук са съществували тези 2 дела, те всъщност са едно, защото едното е за 100 лева адвокатски. Всъщност основният дълг е 3500 лева от едни наеми, които дължах на тази фирма и бях казал, да, ще ги платя тези наеми, но в момента Оазис. Оттам, естествено, те, купувайки този дълг, се опитват да направят следната схема и са успели. Въпреки че дълга е платен, те отиват и се присъединяват към прекратеното дело 189 при госпожа Данова, която първоначално отказала на изискателя истинския, а в последствие присъединила този изискател, който фиктивно, той е купил дълга, за да могат да направят цялата схема. И се получава следното. Тя ги присъединява към прекратеното вече дело, по което аз съм си платил дълга, следствие на което си варят едно удостоверение, отиват в окръжен съд Варна и аз без да бъда уведомен, гражданският процес, който е открит, се превръща в закрит и аз съм осъден без право на обжалване, като имота ми е иззет от въпросните лица. Да тежи на съвестта на съдията, няма да му казвам името в момента, който извърши тази работа, защото в самото дело имаше достатъчно документи, но както се казва, виждате тук колко документи, един съдия винаги може да каже, не съм ги видял. Следващото заседание на Варненския районен съд по делото за документни престъпления с подсъдим адвоката Пламен Луков ще бъде на 13 април.